София се развива на две скорости, така е прието да се казва, като на първа скорост се развива центъра, а по-назад изостанали са крайните райони. Може ли нещо подобно да се каже за район Искър, че се развива на две скорости? Да, може, категорично може да се каже. Старата дружба, това е дружба едно, както казах и преди малко, разполага с парк, разполага с културен дом, така има някои привилегии, докато дружба 2 няма. Нито имаме място за културни мероприятия, нито имаме място за спортуване, нито имаме място за отдих. Необходимо е това нещо. След този натоварен и дълъг ден в София, хората се нуждаят от релакс. Изграждането на един парк би бил прекрасно нещо и подарък за жителите. Само ще припомня, че преди години в пета час на рекичката имаше едно много хубаво паркче. Имаше алеи, за които можеше да се тича. И беше чисто и спокойно, но ако си спомняте, тогава се случи една сеч и дърветата все още седат така по алеите и никой не прави нищо да възобнови това парче, което малко или много спомагаше за отдиха на хората. Има такъв народ. Номер 21 в интегралната бюлетина. Държавата, това сте вие. Купуването и продаването на гласове е престъпление.